В света на спорта и по-точно в този на колезнето, Мацумото е ненадминат и има всички шансове да завоюва победа за родната Япония. Нещата обаче се обръщат на 180 градуса. Чуйте защо. Днес ще ви разкажа за една нова поредица на спортна тематика с доза съспенс, или казано накратко едно Survivor заглавие, което се оказа не лошо четиво. Става въпрос за 100-дневното бягство на Мацумото. Историята ни запознава с Мацумото, чието живот се обръща с главата надолу, когато бива несправедливо замесен в допинг скандал и бива отлъчен от света на професионалните състезатели. Прехвърляме се в настоящето на историята. Вече са минали 5 години от тогавашните събития, а Мацумото работи като разносвач на храна по домовете, като разбира се предвижда със своето колело. 100-дневното оцеляване на Мацумото започва съвсем ненадейно, когато един ден, доставяйки храна до адрес, бива натопен за убийството на известна личност, а това именно се оказва господин Тенрю, който го обвинява в допинг скандала преди години и отлъчва от гилдията на спортистите. Поставен в тази неизбежна ситуация, без възможност да се оправдае, Юшинобу Мацумото е принуден да играе по свирката на убиеца, което го вкарва в опасна игра на оцеляване. Неизвестният извършител предлага на Мацумото така изпуснатата от него възможност на времето той да се състезава в професионалния спорт на колезденето, ако успее да оцелее 100 дена без да бъде хванат. Без голям избор и под влиянието на адреналина, нашият колездач решава да излезе навън и след голяма гонка полицаите успяват да се покрие. Има и други интересни неща, като това, че един от приятелите на Мацумото е директив. Разбира се, след въпросното деяние доста хора научават за инцидента и издирват извършителя на убийството. Бих искал да спомена, че в края на втора глава и началото на трета започва и първото предизвикателство на Мацумото срещу един друг бивш колездач, на който пък е обещана голяма сума пари, ако участва в играта и хване убиеца. Въобще очертават се наистина интересни моменти в предстоящите глави, които очакваме да излязат. За сега ще оставя така нещата, вижте я и вие. Към момента има 6 излезли глави, предстоят 7, 8 и така нататък. А как ще се развие историята, зависи от автора Окусуцу Нехаро. Благодаря, че останахте до края. Очаквайте още видеа с аниме и манга съдържание. Приканвам ви, ако решите да се абонирате за канала, и благодаря. До скоро!